Управителят на многопрофилната болница доктор Димитър Чакмаков в Раднево, доктор Майло Зунова, е в ареста и е обвинен за умишлена безстопанственост. Двама нейни подчинени, шофьорът и специалистът, отговарящ за работната заплата, също с постоянна мярка за държане под стража. Те са с обвинение за пране на пари и съучастие в длъжностно присвояване в особено големи размери. Счетоводителката е по домашен арест. Установените до момента щети, нанесени на болницата от обвиняемите, са за около 500 000 лева. Обвинението за пране на пари е спрямо две лица за това, че в съучастие са придобили имущество, парична сума в общ размер 192 399 лева и се е преобразували в друго имущество, като са знаели или са предполагали, че е придобита от престъпление. С въпросната сума са закупени апартамент, златни накити и автомобили. Обвинението за длъжностно присвояване на над 83 000 лева е за периода април 2018 – декември 2019 година. В механизма на присвоителните действия е ползвано основание за плащане на парични суми по граждански договори с лица, без да е изпълняван предмета на гражданските договори. До момента разследването е установило 79 такива граждански договора, сключени с общо 10 лица. Обвинението за безстопанственост срещу управителя на болницата е за същия период. И от това са последвали значителни щети на същото търговско дружество с парична равностойност 361 744 лева, като деянието е извършено умишлено. Болницата се финансира от Здравната каса и от Общинския съвет на Раднево. Разпитват се всички лица, за които се установява съпричастност или че с показанията си могат да изяснят обстоятелства по делото. Лечебното заведение е в много тежко финансово състояние. Задълженията надхвърлят 1 400 000 лева. Сумите са много големи, това, което имаме като информация. Едно трябва да е ясно, че по този начин и в този вид болницата не може да съществува, така че евентуално, когато бъде назначен нов управител, когато видим резултатите от анализите на аудита, който се прави в момента, едва тогава може да се прецени. Нов управител на болницата ще бъде избран на извънредна сесия на Общинския съвет. Разследването по случая продължава.